Извънземният двойник. Казвах ти да не ядеш от това, има опасност да повлияе на растежа ти. Тук е чудесно за отпускари, но ще се радвам, ако скоро се върна в Либерброд. Хайде, преобразявайте се, нямаме много време. Аз не искам да се връщам, тук ми харесва. Аз оставам тук. Идваш с нас. Аз оставам тук. Идваш с нас. Оставам тук. Идваш с нас. Искам да остана тук. Не мога да разбера, приятели. Имах достатъчно орехи, а сега ги няма. Какво правиш, бе? Искам да гледам. Я ми кажи, ти ли изяда орехите? А кой тогава? Това бяха извънземни, големи, грозни марсианици. Моите кексове са световно известни, но надали и в цялата галактика. Кажи само ти, отивай да намериш нови орехи.
Великият вожд на ескимосите ми каза тази рецепта, когато кръстосвах Южна Антарктика. И то по време на снежна буря. Има ли много орехови дървета в Антарктида? Разбира се, че за целта използват настъргани мустаци от моржове. Трябва да намеря по-голям чук. Този земен жител щеше да ме убие. Това ни прилича на космически кораб. Те ще избягат. Истински извънземен. Сега обаче те хванах. Здрасти, приятел. Пусти. Също като на кино. Да не ли да снимате в кино? Не, сега искам само да си остана тук, за да се забавлява. Щом искаш, можем да те включим в спасителния отряд. Какво е това спасителния отряд? Аз съм много член. Много мило. Какво стана? Ти си също като мене. Чип, какво става с орехите? По-добре се скри. Скри кораба. Няма проблеми. Чакам орехите за кейка. Какви орехи? Той помисли, че ти си аз. Виж, майче, двама е по-добре от един, И ще качиш горе и ще ми ги хвърляш. Имам по-добра идея, гледай. Нали е добре, Но как ще ги закараме всичките до къщи? Много лесно. Колко неприятно, че няма да можеш да направиш прочутият си кейк с орехи, Самсон. Точно така. Но кейк с орехи, на който липсват орехите, е като мишле, на който липсва сиренче. Трябва да намеря нещо друго за готвяне. Но, Самсон, не бихме искали да ти причинявам повече затруднения. Ако чет не беше толкова мързели, щяхме да имаме цяла стая с орехи. Тези ще стигат, имам и друга работа. Приятели, трябва да сетим да помогнем на Трикс.
Наистина, всъщност току-що, да, наистина тя се справя чудесно. Да вървиме. Няма да я караме да чака. Това нещо ужасно тежи. Какво ще пърно трябва и кажете за една 5-минутна почивка? Добре, момчета, само да се подкрепи. Чип, къде е машината? В работилната иде. Как го направи това? Не казвам. Всички връзът, не си въобразявай, че ще се скриеш. Ние тръгваме към теб. Въпрос на време е кога ще те намерим и пратиме в къщи. Трябва да се скрия. Приятели, какво ще кажете за малко така орехов кейк? Не се предавайте, вие трябва да изядете всичко. Разполагате с още 13 дозини. Вижте само Чеп как е подредил помещението. Направо е върхът, нали? Напълно си правят трикси. Като че ли имаме един нов различен Чеп. Харесва ми да ме сравняват с новия, а старият можем да изхвърлим на буклука, а? След като си измиеш ръцете, може да слагаш в Чеп. Чудесно, но какво ще кажеш за една малка разходка преди това? Наистина ли мислиш, че мога да летя с това нещо? Разбира се. Страхотно! Отивам да направя едно кръгче в космоса. Какво беше това? Старият Чеп си отива и идва новия. Дяволите, забрави си пастата за зъби. Ага, аз вече съм истински космонавт. Радваме се, че отново си станал разумно. Знаехме, че ще ти доскочае. Приготвяме твоето посрещане. Я гледай, знаят, че ще пристигна.
Престани с глупостите и се яви в контролната кола. Обявете местопристигането, моля. Чудесна контролна кола. Благодаря. Най-после. Заведение при твоя господар. Така ли? Престани с тъпия хумор. Бръкнеш добро настроение. Искам най-после да си отида в къщи, в Либерброк. Промени си образа и да потегляме. Точно така си го иззет, не бързай много. Какво? Обещах на жена си да не купя на връщане някои неща. Моята брутна единица ми каза, че ще има и такива дни. И да си мрънква брек, ще си забавя само няколко секунди. Бързо на работа. Не мога да повярвам, че проявяваш такъв интерес към коефициента на криене. Виждаш ли колко съм готин? Така е добре. Включи шалтера. Колко вълнуващо. Знаеш ли кое означава това за нашата застрахователна полица? Къде е си живеят сега? Изпрати го в кабината му. Я, коридори, врати, какво да правят с тях? Тук е майче малко по-добре. Какво ли е пък това? Това е управлението за изкуствена гравитация. Благодаря. Изкуствената гравитация достига стойности 12 пъти от нормалната. Това направо е непоносимо. Еле, достигната изкуствена безтегловност. Да ме дигнете нагоре. То все още стоя смешен образ. Много странно. Даже и за Хикс и Гигзет трябва да му върнем предишният образ. Може би трябва да го измамим. Естествено. Я кажи, Хикс и Гигзет, яде ли ти се нещо вкусно? Заповядай. Те лицата на заведението. Специално за теб. Абе, вие побъркали ли сте? Няма ли хот-дог? Ужасно. Той вече стана като земница. Спешно трябва да го откараме за лечение в Либерброк. Много спешно. Много съжаляваме, Хикс и Гигзет, но трябва да те замразиме преди да е станало късно.
Никога няма да ме хванете. Това е за твое добро. Ние искаме да те излекуваме. Благодаря за захарната пръчка. Точно така, момчето е загубило чувството си за хумор. Защо се притеснявате? Първото иска да се промени, а след това не се радвате, когато го прави. Но майче наистина се държи странно. Вижте само какво прави. Наистина е много добър. Ела седни пред нас. Но още не съм свършил. Ела седни до мен. Добре, само за малко. Трябва да те изпратя направо в ходилника. Контролна кола. Благодаря. Моля. Надявам се, че функционира. Обичам ги тези неща. Веднага ще се върна. Извънземни, ние сме нападнати от извънземни. Те могат да приемат нашия образ. Това вече е стария чеп. Успокойте, че това е само един филм. Извънземни. Сега набързо ще ти сменя физиономията. Престанете! Веднага престанете, момчета! Имаме един проблем. Гръми мълни, кой е извънземния? Стой! Не, стой! Не съм, си. Значи ти си. Казах ти да не се размразяваш и да не готвиш. Тихо, не пред земните жители. Не може да бъде. Истински НЛО с истински извънземни. Хайде си стиги, за след 10 парсека трябва да се върнем в Либерброк. Нямаме никакво време.
Айде, май си отиди си вкъщи. Не ти. Вече прекаляваш. Брек, оръжията. Ако веднага не се преобразиш, Хигс и вече ще разрушим тази планета. Или е това любимата ти планета, а? Слушайте, и ние трябва да кажем нещо. Виждаш ли какво ще направиш? Почакайте малко, ако направите това и вие ще хвъркнете във въздуха. Ние се състоим от нестабилни молекули. Ние експлодираме с удоволствие. А може и пък не блофират, а? Слушай, Хикс Y Z, знаеш ли, че не можеш да се откажеш от хлебия блок? Вече може да се преобразиш. Това вече какво е? Всичко това е за теб. Невероятно, как някои хора се успяват да ги хванат. Наистина го накара да се разкрие. Той никога не би се чувствал щастлив тук без неговото любимо ястие. Колко хубаво, че си имаме пак славия чеп. Точно така, приятели, в сравнение с извънземните направо са скучни.